Къде продавала кебаба? Последно злати майките любима, на празника ни в детската градина. Послушай колко много песни знае, погледнай как очето си гледа. Мили майки, благодарим ви за търпението и любовта, с която толкова пъти сте им разказвали приказки. Днес на вашия празник ние ще ви разказваме една приказка. Ще ви я изпеем, ще ви я изтанцуваме. Тя се нарича Ледената къщичка. След времена кума Лиса и Байко Байко и се слугали. Разхождайте се. Аз съм жълто другарче. На кукичето другарче. Ние водим пролетта, на децата радостта. Нищо не казвам. Нищо не казвам. Тихичко да чуем децата. Сега ще отворим. Отворим.
всички на кръче.